Трали, стай. Айде, на тебе радостта. Айде, взимай. Айде, айде. Айде, стай, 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 стай. Вътре няма ли да снимате кушарка? Айде, взимайте. Давай, давай, взимайте. Айде. Соня, чудо. Утя, ака. Ви има много бирешки на парехни. Шо бояц и манга. Нашу на. И тя ще стане певица. Да, Янка не е на свадеб. Ей, като ли? Не. Голям човек. Хайде, иди, иди. Хайде, иди. Тала ви орган, тала ви орган. Чакай, да се жиди на камерата. Чули, къде ти изгледаха? Айде, да си купува бомбони. Бомбони, дядо. Чули, дядо. Къде дядо чиш? Ако искаш да се раке пей, значи ти хълхваляй. Ще бъд високо за един минут. За малко, за две секунди там. И че, че, че? Присни са давно. Коле къде? А, къде? Това е слови отри. Ще аз там реши. Дай. Ще дем и я вам поспаша. Си ми ничу да съм. Чакайте да ми прави на снимка. Чула по папа си ще е лета хайбидес туши. А, каде? Я летала хайбидес. Ама лекич папа ли си? Аз ще църда съм. Я бойше жа и тупанки. Жа и кяма. Бойше жа пашла. Вим пей камера, ви коти. Пей камера. Айде глед. Ей, Гина, та накалала ще баба тя хавата. Сам че момченцето. Айде жа хавки кус. Жа и тулева. Манга са? Да. Айде гей каба ти тя тарела цър. Заедно. Я заедно старината ми. Дикам пе камерата ми. Айде усмивка.